Здравейте, приятели, аз съм LionBG и днес ще ви покажа как да се регистрирате във форума ми на Sampo. И нека да започваме. Отиваме в браузъра и пишем bgextradrift.bulgarianforum.net и натискаме първото. Това е портала, натискаме индекс. След това регистрирайте се. Съгласен съм с тези условия и възрастът ми е над 13 години. И сега пишем потребител, сега ще напишем, да кажем LionBG. Мейл адреса си пишете, задължително трябва да е истинския ви, защото като се регистрирате, трябва да се потвърждавате емейла там, акаунта. Сега пишете си паролата, аз вече я написах, натискате прати. След това пак потвърждавате паролата. След това тук Verify и си избирате някоя страна и Done и пише, че е перфектно и натискате прати. Сега изчакваме малко и пише, вашият потребител е създаден. Тези форуми изискват лично активиране на потребителя и в тази връзка на емейла ви е изпратен ключ за активиране. Моля, проверете емейла си за повече информация. Сега отиваме в ABV или Gmail, там както ви е, на мен ме е ABV-то. Пишем си, нали, емейла, какъвто е, моя си го знам, много ясно. И сега влизаме. След това, ето BG Extra Drift, добре дошли в BG Extra Drift форумите. И след това натискате Click Here. И ето, потребителят ви е активиран, благодарим ви, че се регистрирахте. И сега натискате вход, пишете си потребителското име, LionBG е моето. И сега пишем паролата. И ето, че се логнахме. И това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал клипа и до скоро!